Здравейте отново, приятели на електронно списание Труд и осигуровки Тита. В днешното ни видео, четвърто от поредицата с интересни казуси, които ще ви представяме, ще разгледаме въпроса за момента на прекратяването на трудовия договор за заместване и дали този трудов договор може да бъде прекратен, докато заместващия по него е в отпуск поради временна неработоспособност. За да отговорим на така поставения въпрос, е необходимо първо да си припомним какво представлява трудовия договор за заместване на отсъстващ работник или служител. Този срочен трудов договор е уреден в разпоредбата на член 68, алинея 1, точка 3 от Кодекса на труда, която позволява при отсъствие на работник или служител работодателят да сключи трудов договор с друго лице, което да замества отсъстващия до завръщането му на работа. Обикновено такъв срочен трудов договор се сключва при продължително отсъствие на работник или служител, което в практиката най-често се дължи на ползване на някакъв вид продължителен отпуск, като например за майчинство, за временна неработоспособност или някой от видовете неплатени отпуски. Важна характеристика на този договор е, че срокът на неговото действие е определяем и зависи от момента, в който титулярът на длъжността ще се завърне на работа. Именно за това в трудовия договор е изключително важно да бъде посочено, че той се изключва за заместване и работникът или служителят, който се замества, защото с неговото завръщане на работа, трудовият договор с заместващия се прекратява по силата на закона и в частност по силата на разпоредбата на член 325, алинея 1, точка 5 от Кодекса на труда. Именно за това и по отношение на поставеният за разглеждане въпрос, след като трудовото правоотношение се прекратява по силата на закона, то е без значение обстоятелството дали към този момент заместващия по договора се намира в някакъв вид законоустановен отпуск, включително и такъв за временна неработоспособност. От момента на завръщането на титуляра на длъжността на работа, т.е. от явяването му в предприятието и пристъпване към изпълнение на предишните му задължения, за работодателя възниква задължението да оформи писмено прекратяването на трудовото правоотношение с заместващия. В този случай заповедта на работодателя има само констативен характер, т.е. тя само констатира обстоятелството на прекратеното по силата на закона трудово правоотношение с заместващия. Дори да не бъде издадена такава заповед, това не оказва никакво влияние върху настъпилото прекратяване на трудовото правоотношение. Това беше за днес. Гледайте и следващото ни видео, в което ще разгледаме въпроса дали е възможно да бъдат сключени два трудови договора за пълно работно време. А до тогава, за още актуална информация по трудово-правни въпроси, тези от вас, които имат абонамент за пакета Тита 3.5, биха могли да проследят и рубриката ни в помощ на учене на сайта на електронно списание Труд и осигуровки Тита. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи!